Името на Исуса Божия. Отче, Ти знаеш, Господи Исусе, моите брати и сестри, които представиха пред Тебе нуждите и проблемите, Божи Исусе. И знаем, че Ти си Господ, който изцеляваш, и знаем, че Ти си Господ, който прощаваш. И сега в този час отиди там, където се намират болните, там, където се намират отчаяните, там, където се намират, Господи, тези хора по болнични легла лежат и не знаят какво да направят, не могат да се молят, не могат нищо да направят. Сега в този час ние Ти се молим, Боже, и протягаме ръцете си цялата църква, ние се молим за болните, Боже. Не ги познаваме къде се намират, но сега в този час докосвай се с Твоята прободена ръчица, Боже. Докосвай се с Твоите прободени ръце, покривай ги с кръвта на агнето и да бъдат освободени, ако са извършили грехове. Прости им, Отче, и нека чрез раните на Исуса да бъдат изцелени, да бъдат освободени, да бъдат благословени и да станат и да прославят Твоето име в името на Исус. Амин. Миналия път говорихме за освобождение на поробените хора. Освобождение. Сега разбрах какво значи поробен. Поробен човек, който направи трудов договор. Ако си направил трудов договор, ти си вече към предприятието, вече си вързан. Не можеш, когато си искаш да излизаш, когато си искаш, ти вече си вързан. Но преди да напуснеш, трябва да направиш молба. Да направиш предизвестие. Така е, ако не направиш предизвестие, няма да ти платят парите. Ще те режат, дори ще останеш и боршлия. Затова тук говори за освобождение от робство, освобождение от поробен. Ако някой е направил договор, ако някой е направил нещо, да се освободи от тези неща. Окупация. Окупация, значи, чуйте какво значи окупация. Окупация е човек, който е теглил кредит и окупация, колата окупира се в твоята къща. И в твоята къща и започва вече да влиза от вратата и започва да вика, да казва: аре, комшо, парите, другия месец трябва да погъвиш. Това е окупация. Човек, който отива вече да търси парите. Кой ще дойде да ви търси парите? Дали мутрите, дали тос, дали оня? Сега вече няма, нали, тези неща. Доброволно отиваш да се погасяваш заемите. Още първо, тези хора, които са поробени, те имат лично страдание. Лично страдат. Ти си теглил, аз няма да страдам. Ти си направил, аз няма да страдам. Това е лично страдание. Но нека да видим сега какво е. Има и семейно страдание. Ако от семейството един човек тегли пари и другите страдат. Не е ли така? Така е. Това е семейно страдание. И третото е национално. Ако България сега вече теглили са кредит 18 милиарда и ние сме вече в кюпа. Никой да ни каже, че и ние сме вътре, защото те са теглили. Разбирате ли какво искам да кажа? Ние сме вече в това нещо. Има ли изход? Има. Изход има. Изход първа глава. Библията. Изход първа глава. И тогава ни дава примери, както евреите бяха в пустинята 40 години. Помните ли? Те бяха в пустинята, почваха да роптаят. Сегашно време не е ли сегашно време така? Седите в магазина, отивате на някъде в мината, отивате на пазара, все някой роптая, казва: това е нашето предприятие, правителство, това, все хляба дигат, и все някой роптая, все някой говори противни неща. И чуйте, това са политически поробени хора, това са идеологически поробени хора и това са национални, което е цялата държава, са поробени национални. Още Словото Божие казва робството на еврейският народ, както бяха роби тогавашно време. Роб, човек, който не може да прави всичко, което си иска. Сутрин стане, не му си иска да отива на работа. Трябва да отива на работа, защото той е роб, той е вързан. И 3 пъти, като не отидеш на работа, самоотлъчки и ти дават глоба и много неща. Още, поробените имат данъци.
трябва да плащаш данък. Взимаш заплатата, обаче половината заплата ти остава там. Данък. И ти казваш, чакай бе, как бе, нали касиерката ти обяснява, казва, това е брутната ти заплата, обаче ти удържаме за това. И айде, половината пари остават за данъци. Още, второ, това са данъците на пробените. Второ е вярата. Имат ли вяра тези хора, които са пробени? Имат. Те вярват, че един ден ще се освободят. Вярват, че един ден ще се освободят. Имало е случай, когато аз съм дал винаги примери, това е друг пример. Един слон, който го вържали с едно малко там канапче. Обаче слона е бил през цялото време в верига. Той е бил вързан в верига. И когато го вържат вече, където го боли кръченцето, където го вържат, то вече не може да избяга. Той е на свобода и му казват, давай бягай. Обаче той не може да бяга. Той си мисли, че е вързан. Така и сегашно време в този свят хората мислят, че са вързани, мислят, че имат верига на краката си, но Исус взима веригата и вече само конеца седи. И какво трябва да направиш? Трябва да направиш усилие да скъсаш този конец и да продължиш напред. Разбира се, но боли, много хора страдат, боли това нещо. Още освобождение. Има ли въстание? Някои хора възстават, казват, не мога повече, напускам и си заминават. Възстават. Това е въстание. Против да говорят. Или да правят стачка. Али така да кажа. Някои хора пазят свободата. Нека да видим сега как пазят своята си свобода. Свобода, знаете ли какво значи? Свобода е човек, който сам решава какво да направи в живота си, как да живее в живота си свободно. Нещо искаш да отидеш в Бургас, отиваш. Искаш да отидеш в пенсията, искаш да отидеш хляб да вземеш, искаш да отидеш. Свободно си разказваш, никой не може да ти каже, няма да отидеш. Разберете ли, това е демокрацията, това е свободата. Но някои хора пазят ли свободата си? Някои хора не могат да пазят свободата си. Навсякъде по целия свят ти казват дори и буквално ти казват, слушай, внимавай, не трябва да минаваш от този път, защото там има дупка. И ако минаваш от този път, ти ще паднеш на дупката. Има внимание, знаци има. Така е в живота на хората, има и в духовния свят, има хора, които предупреждават, казват, сестра, не отивай там, защото има клопка, ще се хванеш и после не може да се отървеш. Ще бъдеш бързан, поробен. Обаче някои хора не слушат, не искат да слушат. Защо? Защото те не пазят свободата си. Някои хора искат сами да бъдат вързани. Разбирате ли? Те са свикнали по този начин да бъдат вързани и си продължават по този начин. Галатянам 5 глава, първи ще казва, стойте прочи твърдо в свободата си. Твърдо. За която Христос ви освободи, не се заплитайте отново. Заплитайте, преплитайте. Много пъти съм говорил. Не дейте, влизайте в робство. Не влизайте там, където не ви е работа, не влизайте там. Ако двама се карат, не влизайте там. Ако нещо става, не влизайте в разговора там, защото не е добро. Не е хубаво. Не е хубаво. Това е пазене на свободата. Ти си свободен и ти пазиш свободата си. Алелуя! Сега ще говорим за жената. Тук има много жени. Ще говорим за жената. Тази Заран Боки иска да ни говори за жената. Още 8 март не е дошъл, но продължава. Идва още 2 седмици, ще дойде 8 март. Дали другия месец. 8 март хората пред цялото време възпоменават 8 март. Значи, ако кажеш 8 март, хората веднага сещат се за жената. Нека да видим сега. Жената е преобраз на църквата. Защо Исус иска да направи преобраз на църквата? Жената прилича на църква. Защо жената прилича на църква? Защо жената не прилича на мъж? Защото мъжът е главата на църквата. Разбрахте ли? Христос е главата на църквата. Христос е горе на небето, той е главата, а църквата е жената, невястата. Това сме ние всички.
Нека да видим сега. Ефесяном 5 глава, 25 стих казва: мъже, обичайте жените си, любете жените си, които са в Христос, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Любете жените си, обичайте жените си. Така казва Словото Божие. Ефесяном 5 глава, 33 стих казва: но и вие всеки до един да люби своята жена. Тук говори друг стих. Както себе си. Значи, ако обичаш жена си, ти обичаш себе си. Разбрахте ли какво искам да кажа? Словото Божие казва: но и вие всеки до един да люби своята жена, която люби себе си като себе си, а жената да се бои от мъжа си. Бои, значи не да се страхува до такава степен да бяга от мъжа си, но да има страх, почет. Бои значи почет. Ние се спомним и думите на един Аврам. Той се казваше един стар човек Аврам, и жена му се боеше, понеже почиташе Сара. Нали? Сара е жена му. Почиташе Аврам като господар. И той казваше: да, господарю, какво? И той постоянно викаше: Сара, приготви ядене, дойдоха гости. И тя казва: да, господарю, идвам. Разбирате ли? Това боене или страх от Господа. Това не е страх от човека, а страх от Господа. Аз не казвам, че жената трябва да се страхува пред цялото време от мъжа, но казвам да има страхопочитание. Да се бои от мъжа, защото той е главата. Действително, Словото Божие казва точно и ясно. Но в сегашното време бои ли се жената от мъжа? Зависи. Има семейство, може да. А в сегашното време някой казва: дига главата и казва: аз взимам заплата, ком ми трябва, аз съм мъж. Жените понякога не слушат и точно по този начин. От Бога ли е това? Не. Това не е Бог. Нека да видим различната материя, която е направена жената. Нека да видим различна ли е материята. Не е различна. Както е направен мъжа, така е направено и жената. Мъжът е направен от какво? Глина. Аз показвам на моя внук какво значи глина. И му казвам: слушай сега Господ прави така. Прави главата, прави ръцете, прави краката. Ама то няма очи. Разбирате ли? Трябва да покажете на децата си, трябва да покажете. Бог работи по този начин. Той направи мъжа и духна в ноздрите му. Затова човек умрели слагат какво? Огледало на носа му, да може дали диши. Много просто говоря, да може да ме разберете. Ако не ме разбирате, да се отивам. Алелуя. Различна материя или суровина. Суровина значи материал. Различна материя или различен суровина е направен мъжът и жената. Не. От пръст си дошъл и в пръст ще отидеш. И жената и мъжа отиват в пръста. Бог ги е направил едно. Църквата може ли да се отдели от Бога? Не. Църквата не може да се отдели от Бога. Ако църквата се отдели от Бога, ние сме преобразно на жената. Приличаме на жена. И чуйте, Словото Божие казва: църквата прилича на жена и тази жена, която ще бъде приготвена на небето заедно с какво? Невяста. Ние сме невяста. Както е булката. Булката в сегашно време се подготвя. Ние сме части. Аз не знам не мога да си го обясня. Някои хора са ме питали, дори мъже казват: как може да бъдем ние невяста? Ние ще бъдем такава невяста, че булката няма да... Вижте, Господ е много голям. Може ли Господ като нас да бъдем малък? Не. Ние всичките хора ще се съберем като части и ще се образува една невяста на небето.
Разбирате ли? Не мога да го разбера. Не знам дали съм част от краката, дали съм част от главата, дали съм част от ухото или части, ти ли си част от някъде. И това казва Словото Божие, ние не сме различни. Ние сме еднакви. Бог не е направил. Защо хората се разделят? Някои хора казват, аз съм българин. Другия казва, аз съм турчин. Другия казва, аз съм рум. Защо се разделяме? Ние носим една и съща кръв. Ядем един и същ хляб. И като починем всички отиваме къде? Пръста. Хората се разделят. Хората са различни. Защо са различни? Поради това, което говорят, това, което правят. Нека да погледнем. За възпоменание на духовното творение на жената. Действително, Бог повече се престарал към жената. Повече се престарал. Защо? Защото Адам е бил заедно с Бог там. Чуйте, Адам е бил заедно с това. И Бог, вижте какво правил. Поглеждайки Адам, правил същата фигура на жената. Обаче жената е вече специална. Жената е имала по-дълга коса, жената започвала да плаче. Разбирате ли? И някои хора казват, защо жените плачат? Жените плачат, защото това е много особено. И ангелът, който Бог е правил, ангелът го пита и казва, тази жена само така е барашо, започва да плаче. И Бог се обръща към ангела и казва, слушай, тази жена е специална. Тя е направена съвършено специално. Разбирате ли? За да може мъжът да я обича. И точно така, по този начин, преобразно, Бог е направил толкова възлюби, вижте, жена, църквата. Разбрахте ли? Бог възлюби толкова църквата, за да може, казва, аз отивам да ви приготвя място и там, където съм аз и вие да бъдете заедно с мене. Нека сега да разберем какво иска да каже този стих. В сегашното време не е ли така? Младите момчета и отиват и казват, чичо, аз трябва да отида в чужбина, трябва да се направи една стаечка, една стаечка. Искам климатик да има, искам телевизор да има, искам да съм самостоятелен. Тогава вече ще събера пари за сватбата и тогава вече ще поканя хората и тогава вече ще влезе невястата в моята къща и това вече ние ще живеем. Вижте, приготовление има. Момчета се приготвя, за да може да направи всичко възможно. И казва, слушай сега, ако няма перална, няма да я взема. Ако няма телевизор, няма да я взема. Ако няма блашек макена си, няма да я взема. И казвам, чакай бе, човек, ние, когато се оженихме, станаха нещата така, нямаше тогава и външни туалетни имаше, нямаше перална на ръка. И те казват, сегашно време децата, момчетата, искат всичко да е мотамо. Жените им нищо да не барат. Нито от топлата вода, нито да отидат на студената вода. Нищо не мога да кажа. И чуйте, приготовление. Така и с Христос горе на небето приготвен. И той отива при баща си и казва, татко, аре бе, кога ще вземеш моята жена? Айде бе, колко време стана? Аз съм приготвил, вече всичко е приготвено, сватбата приготвено, ангелите приготвят, всичко приготвят. Айде бе, тя няма ли да дойде най-шетне? Виж колко години мина. Аз чакам. Разбирате ли какво искам да кажа? Не знам дали сте чакали, не сте чакали. Когато дойдат сватовите на комшите, чакай сега, всичко е наред. Салфетките! Бързо бягайте за салфетките! Чаши няма! Става паника, нали? Вие понякога казвате, чакай бе, тук няма вилици, дай да сложим, приготвяте масата и като дойдат вече сватовите и вие вече можеш, нали, вътре да имаш много проблеми, обаче когато дойдат сватовите, заповядайте, забравяш проблемите, нали? И казва, заповядайте, сядайте, сега и добре се обхожда. Защо? Поради радостта на твоя син или твоята дъщеря. Нали така? За да може да ги приветствате, добре да изглеждат, за да може като отидат те да кажат, що съм. Те не приеха нормално. Още,
Какво искам да кажа? Бог създаде мъжа. Бог създаде мъжа по съвършен начин. Мъжът е уникален. Мъжът има такава сила, която жената няма такава сила. Мъжът има двойна сила. Жената може да цепи дърва, обаче няма силата, която има мъжът. Разбирате ли какво? Мъжът е супер. Мъжът, жената няма тези качества на страх, понеже мъжът няма страх. А жената има страх. Жената през цялото време казва: колко няма жиш, останахме без пари. Тока не мога да плащаме даже. Обаче мъжът, нали, трябва да седи като мъж. Мъже, седете като мъж, не се притеснявай, не се притеснявай, не се притеснявай, всичко е наред, всичко е наред. Разбирате ли? Трябва да донесете сигурност в живота си, живота на хората. И Бог ни дава сигурност. Амин. Създаването на мъжа. Битие 2 глава 7 си казва: и Господ образува човека от пръст от земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание, човекът стана жива душа. Сега в момента ние сме живи души. Живи души. Душата е жива. Усещаме, говорим, а мъртвият човек има ли жива душа? Тя е вече мъртва душа. Покоен. Покой значи мъртво. Вече. Още, нека ли видим сега. Първо, създаването на мъжа. Тук говорим за създаване. Вече второто говорим за направа на жената. Вече жената пак е създадена, обаче тя вече е вторият план. Разберете ли какво искам да кажа? Разберете много добре какво искам да кажа. Направата на жената. Битие 2 глава 21 стих казва: направена от одушевена вече материя. Одушевена материя, който вече е подготвил Господ. Господ е направил там пръста, който вече има, как да ви кажа, влагал целия си любов, цялата си любов. Айде така да кажа. Не е ли така? Когато направите първото нещо в живота си, първата манджа. Когато направите първата манджа като мене, първата манджа е солна. Първата манджа повече пипер има вътре, малко сол, малко чеприца, мъбрица, айде, стане една манджа с миродия. Първата манджа не става, обаче втората манджа вече ти си вече подготвен. Казваш, втората манджа ти добива вече, същото нещо Бог е подготвен. Разбирате ли? Той е направил Адам. И сега вече второто, жената я прави съвършен. Повече от мъжа. Разбирате ли какво искам да кажа? Жената прави съвършено. Направена е от одушевена вече материя, направена е от съществуващ вече човек. Значи човекът вече съществува. Фактически жената е вземата от човека, от Адам. Разберете ли? Вземата от Адам. Какво е вземало от Адам? Бог. Какво е направил? Нека да видим. Затова, може би, жената е по-чувствителна от мъжа, защото е първична суровина, от която е направена различна. Не мога да го обясня, не съм професор, но ще разбера какво значи това. Характеристика на жената. Всеки един човек има характеристика. Характеристика, това значи автобиография. Кога си роден, къде си роден, коя е там, егене, мегене, къде живееш. Това е автобиография. Характеристиката на жената. Как светът гледа към жената. Нека да мислям на жената. Светът ползва, какво ползва светът? Тялото на жената. Не е ли сегашно време така? Светът ползва тялото на жената. Сегашно време тялото на жената къде е? На някой пар. Не е ли така? Ползва света. Къде е жената? Сегашно време, на някой магистрала. Не е ли така? Вижте, говоря реални неща. Светът използва тялото на жената като реклама.
Разбрахте ли? С цел първо за търговия, продажа, купуване, продаване. Второ, вестници. Вестници, нямаме вече вестници, имаме Фейсбук, ТикТок. Разбрате ли? Веднага ход, снимките, айде отиват и показват. Още списания, дрехи, показват пак жената. Показват косите, показват гърдите, показват краката на жената. И всичко. Това е рекламна цел, която показват. Най-хубавото, най-доброто, което Бог е направил, дяволът използва като реклама жената в този свят. Още, как християнинът гледа към жената. Тук първо гледаме светът как гледа на жената. И сега вече гледаме как християнинът, вярващ човек, как гледа на жената. Християнин гледа на жената като олицетворение, значи човек на вяра. Жената има вяра. Човек на вяра. Още на любов. Християнина гледа жената като на любов. Гостоприемство, като грижа, като свободна, както е свободна Америка. Разбрахте ли? Не знам дали сте обърнали внимание, има една статуя там, една жена, която е дигнала ръката си, статуя, която е на свободата. Тя е свободна. Жената е свободна. По този начин гледа. Всички тези качества има жената, която може да бъде свободна. Свободна може да отиде на работа, свободна може да отиде да яде хляб, свободна може да отиде. Има и хубави, нормални, обикновени жени, които гледат без робство, без реклами, без нищо. Как Словото Божие гледа на жената? Нека сега първо гледахме светът как гледа на жената, второ гледахме как християнинът гледа към жената и трето как Словото Божие, Божието Слово как гледа на жената. Нека да видим. Битие 2 глава 22 стих казва: и Господ Бог направи жената откъде? От реброто на Адам. Не знам дали знаете, но всички мъже нямат едно ребро. Ходили ли сте на лекар? Всички мъже нямат ребро. Едно ребро няма. Това не го знаете. От реброто на мъжа. И Господ направи жена от реброто, което взе от човека. Тук говори за човека. И затова в този свят хората казват: жената човек ли е? Разбрахте ли? Някои хора точно по този стих говорят. Жената човек е, как да не е човек? Човек е направен по Божия образ. Бог е направен. И чуйте какво казвам. И я преведи, значи първо е направил от реброто му и я преведи вече при мъжа. Казва: хайде, затова това е мъжът. Разбирате ли какво искам да кажа? Това е вече нормално. Нормално е всички момичета, момчета да се женят и да има сватба, всички хора да се радват. Нормално е. Нормално е. Не е нормално е хората да се развеждат. Това не е нормално. Това вече друг отишъл с него. Това е ненормално. Това не е според Библията. Не е според Бога. Още Словото Божие казва, чуйте какво казвам. Словото Божие гледа, как Словото Божие гледа на човека, на жената. Тя е човек за Бога. И сегашното време гледам по Фейсбук, гледам по Ютуб, жената проповядва. Има жени, които проповядват. Джойс Майер проповядва. Има жени, които проповядват. Тя е жена. Битие 2 глава 22 стих казва: и Господ Бог направи жена от реброто, което взе от човека и я преведе на човека. Тя е слава на мъжа. Чуйте думите. Ти си слава на твоя мъж. Слава. А не дила ръбашемън таджия. Ти си славата на мъжа си. Твоята жена е славата на мъжа си.
И ако твоята жена не е вече там, то слава няма. Разбирате ли какво искам кажа? Всеки един мъж точно така той се е възгордявал по този начин, той се е радвал по този начин. Разбирате ли? Значи мъжът се радва на жена си. Още, тя е слава на мъжа. Първо Коринтянам 11 глава 7 стих казвам, защото мъжа не трябва да се покрива с главата си, покрива шапка, чембер и други работи, понеже е образ слава на Бога, а жената е слово, е слава на мъжа. А жената се покрива. Но нека да видим сега още. Притчи 12 глава 4 стих. Чуйте много добре този стих. Добродетелната жена е венец на мъжа си. Добродетелна. Добродетелна и ният ликар. Разбрахте ли? Добродетелна. Добродетелната жена е венец на мъжа си. Разбрахте ли? Може ли да бъде недобродетелна? Може. Ола, бележка ти. Още. Притчи 31 глава 10 стих. Кой може да намери добродетелна жена? Кой може да намери? Има мъже, има жени, които търсят, нали? И Словото Божие казва, защото такава е много по-ценна от скъпоценен камък. Скъпоценен камък. Тук ни дава преобразно, има 5 неразумни и 5 разумни момичета. Деликатно казва. 5 разумни и 5 неразумни. Имало е неразумни тогавашно време. Имало е неразумни. Така и има в сегашно време неразумни жени. Не само жени, и мъже има неразумни, които не мислят. Не мислят с мозъка си. Още, нека да видим сега. Това е за жената. Още, жената, чуйте какво е. Жената е майка. Тук говорим вече за жената, която е майка. Битие 3 глава 20 стих. И човекът наименува жена си Ева. Бог не наименува, Бог не сложи име на Ева, а Адам сложи на жена си Ева. В сегашно време точно така някои хора говорят на жените си, аз съм чувал. Някои казват мамо. Някои казват, моят внук казва Сергилим, Джанъм. Някои говорят по този начин, мъжете слагат на жените си име. Така и Адам е сложил име на жена си. Ева. И чуйте, и човекът наименува жена си Ева. Какво значи Ева? Ева значи живот. Хаят. Ева, хаят. Хаядъм. Джанъм, хаядъм. Разбрахте ли? Ева значи хаят. Нека да ми се още. Тя е утробата, която се изпълнява чрез нея. Божието пророчество. Значи, как се изпълнява? Двама момчета се раждат в Ева. Единият е Авел, единият е Каин. И това е пророчество, казва Словото Божие. И ние го знаем напред, Божието пророчество. Това е Битие 1 глава, 27 стих и други, Исаия 44 глава, Йов 31 глава, Псалом 139. Нека да ми сега, жената има ли служение? Много пъти са ме питали, може ли жената да проповядва, може ли жената да пее, може ли жената да прави нещо? Чуйте, жената има ли служение? Служението на жената е първо в семейството. Нейното служение е в семейството. Първо, строителят на семейството, Притчи 14 глава, 1 стих казвам, всяка умна, мъдра. Всяка мъдра значи умна, нали така? Всяка мъдра жена какво прави?
съгражда дома си. Калдри, прави нещо, прави ремонт на дома си. Сменя тапети, прави това, прави. А нека сега да видим сега. Всяка мъдра жена съгражда дома си, а безумната сама събаря своя дом. Али ни се винизе токма и кари ни се винизе. Разбрахте ли? Чуйте какво казва Притчи, 14 глава, 1 стих. Всяка мъдра жена съгражда дома си, а безумната го събаря със своите си ръце. Мъжът, какво е мъжът? Доставчик. Мъжът е доставчик. Мъжът носи какво? Доставчик. Доставяш, доставчик. Мъжът носи, се носи. Няма да мърморите. Мъжът се носи. Носих. Къде са моите пари? Мъжът е доставчик. Доставчика и да мърмори, и да не мърмори, той трябва да носи. Разберете ли какво искам да ви кажа? Мъжът носи. Но нека да видим сега какво казва. А жената какво прави? Жената строи. Мъжът носи, жената строи. Жената прави красотата вътре. Разберете ли какво искам да кажа? Жената прави красотата. Жената е строителя. Котва. Има ли котва в семейния живот? Има. Има котва. Нека да ви кажа. Жената е котва на семейството. Котва. Котва варни Демир. Котва корабче. Тук. И не може. И да се клати кораба, не може да отиде да се удари наляво надесно. Това има котва. Разбрахте ли? Жената е слънцето, като слънчевата система. Слънцето. Още, в Словото Божие казва, като слънчева система, това е наречено семейство. Още, няма човек в света да е бил повече часове или нощен караул от жената. Добро се. Така правилно казва. Защото ние отивахме трета смяна, ние отивахме 2-8 часа, не можехме да издържим. Жената издържа. Жената издържа, може и 2 смени, 3 смени, 4 смени. Жената повече издържа от мъжете. Издържлива е. Нека да ви сега, нощните часови, няма човек в света, който да не е бил повече часове или нощен караул от жената. Безсънните нощи на майката. Безсънни нощи. Мъжете спят, майките не спят. Защото през цялото време инга, плачат бебетата. Те не спят. Псалом 128, 3 стих казва: жена ти ще бъде като плодовита лоза сред дома ти. Плодовита лоза. Лоза. Ба. Изум. Асма. Жена ти ще бъде като плодовита лоза сред дома ти. Как ще бъде? За почивка. Първо, за почивка. Второ, за храна. Ще приготвя храната. Второ. Трето, за всеки добър мъж стои добрата жена. За всяко едно добро дете стои добрата майка. Още, за всеки един добър дом стои добрата домакиня. Жената е учителка. Учи. Вижте колко неща има жената да прави в къщи. Жената учи в къщи, жената учи децата си, жената приготвя, всичко прави жената. Във второ Тит, 2 глава, 4 стих казва: за да учат младите жени да обичат мъжете и децата си. Старите жени, бабите, трябва да учат младите жени, нека да видим какво иска да каже, за да учат младите жени да обичат мъжете си и децата си.
А някой време, сегашно време няма такова нещо. Старите жени не искат да дават акъл на младите, защото младите не искат вече акъл. Нито гледат на мъжете си, нито гледат на децата си. Вече не ги интересува. Още, служението на жената, нека да ви сега това беше вънка, в семейството. Нека да ви служението в църквата. Служението в църквата, казва Лука 10 глава 38 стих, за всяка добра църква стои добрата християнка. Ако си добра християнка, ти си в добра църква. Разбрахте ли какво искам да кажа? И давам пример. Библейски образи на жени. Една жена, която нямаше деца. Анна. Една жена, която остана без мъж. Рут. Не знам дали знаете за нея. Рут, която остана гладна и свекърва да й каза, ай ще ходим на полето и ще събираме там ядена, който е останал там. Да, пшеница. И те събираха и казва, когато дойде сега големият, който е големецът, отиди при него и искай от него да работиш заедно с мен, да ти дава нормални неща. И този човек обикна и взема Рут за жена. Лидия, жена, която беше библейски образ. Жената с голямата вяра, Матея 15 глава 22 стих, Лука 8 глава 43 стих, 4 Царе 4:8. Жената милостиня, жената, която е милостиня. Добродетелната жена, Притчи 31. Нека да ми сега, жената има ли заплата? Заплата. Чуйте много добре, жената има ли заплата? Нека да ви сега. Заплатата на жената. Жената е единствената на света, която работи през целия си живот на ненормален работен ден. Няма част на нея. Жената. Мъжете ни ще изморяваме. Мъжът става и казва, аз трябва да спа, защото утре съм на работа. И като отиде на работа и като се върне от работа и казва, айде, слагай манджата, че изморих се, трябва да лежа. Това е мъжът. А жената няма при нея измаране. Тя няма работно време. Жената няма работно време. Жената няма 8 часа, няма 10 часа. Жената е ежедневно постоянно. Жената е най-високо заплатеният работник. Жената извършва най-непризнателният труд. Най-ниско заплатен, искам да кажа. Най-ниско. Най-ниско се плаща на жената, а пак не й признават труда. А мъжете взимаме повече. Пак по-малко работим. Вижте какъв свят живеем. По-малко работим, а те работят повече и на тях не им плащат. Тя си ляга по-късно, става най-рано. Нейният телевизор е готварската печка. Нейният телевизор е готварската печка. Постоянно прави манджа. Мънгър. Това е нейният телевизор. Слушането на радио за нея и слушане на проблемите на децата, съпруга и нейната почивка е на опашката. Почивка, тя си почива на опашката. Бахсана. Този човек, който го е написал, не знам, сигурно не знае. Жената почива на опашката, бетлила на опашката. Ако един мъж го сложиш на опашката, той направо ще пукне. Аз на опашката не мога да седя. Не знам мъжете дали могат да седят, а като седя на опашката. Жените пък седят на опашката и почиват. Направо това не сега го разбрах. За първи път го чувам. Жената си почива по време на опашка. Вярно ли е? Вярно ли е? Вярно е. Всички жени така правят. Още
Ден на жената трябва да бъде не веднъж в годината. В сегашно време, който говорих за 8 март. В сегашно време 8 март и дори мъжете се ядосват и казват: абе, защо толкова си приготвяш, защо толкова слага червило, защо толкова така отиваше. Тя един път на годината само си приготвя, а пък те всеки ден пият. За тях всеки ден е 8 март. А пък за нея един ден и край. Ден на жената трябва да бъде не веднъж годината, а всеки ден. Цветя трябва да й се поднасят не веднъж годината, а всеки ден. Тя заслужава това. Това е служението на жената. Нека да ви сега, ако забравим всичко, да не забравим. Жената е преобраз на църквата. Говорих за жени. Много жени има и затова сигурно заради вас е било в Словото Божие. Жената е преобраз на църквата и жената е направено съвършено добра. И тези неща, които съм ги говорил, аз съм ги взимал от хора, които са записали тези неща, истински случаи, да може да разберете тези неща. Ако нещо не е наред, кажете: не е правилно, пасторе, не е правилно, говорете, защото аз не знам. Аз съм мъж, не съм жена. И затова кажете това, което е правилно, което не е правилно. Благодаря на Господа, че Господ ни дава да разсъждаваме по тези неща, да може да разберем какво е мъж, какво е жена. Бог е направил мъж, Бог е направил жена. И в сегашно време, както гледам, живеят жена с жена и малко се отчаивам. Защо? Защото как можеш да кажеш на внучето си: това е майка ти на майка му? Или да кажеш: това е тятко ти, пък тя е майката. Не може. Или двама мъже да вземат едно момиченце и да обяснят на момиченцето: това е майка ти, това е татко ти. Това е невъзможно. Те развалят умът на децата. Развалят психиката на децата. И затова знайте, че Божието Слово е казало мъж и жена. Семейство се състои от мъж и жена. Семейство не се състои от мъж с мъж. Семейство не се състои от жена с жена. Семейството се състои от мъж и жена. Това е семейство. Не казвам за тези хора, които мъжът, жената е починала или разведени, или това, имат деца, семейства, гледат внучетата си. Аз не казвам, те пак са семейства. Разберете? Но говоря за истински, значи семейство. Ако искаш да имаш семейство, мъж и жена, това е семейство. Разберете? Благодаря ти, Отче, ние чухме Твоето Слово за мъжът и жената. И повече говори за жената Божия, защото тя е преобраз на църквата Божия. Отче, запечатай Словото в сърцата ни и ни дай да бъдем съвършени пред Тебе, да можем да разпознаем Твоето Слово, да можем да размишляваме Твоето Слово, да можем да разискваме Твоето Слово и да разбираме думите, които Ти ги говориш. В името на Исус. Амин.